Пред нас колегите от СЪСЕ изразиха една интересна позиция, която си признавам не е за нас много позната, но ние достатъчно обикаляме по света и знаем, че тя съществува. А това е именно наличието на популярни банки и каси, която наистина е една форма, която аз съм виждал с очите си, а не само аз, всички мои колеги, по света и то в развити демокрации. Ние нямаме амбициите да сме така експерти по този въпрос, но с така радост се запознаем с разработките на Съюза в тази посока, защото свидетели сме как в отделни заводи и така нататък се правят разни ВСК-си и така нататък. Явно трябва една сериозна промяна на законодателството в тази посока, за да може такива едни форми альтернативни да намерят по-широко място и да улеснят паричните потоци, за да може по този начин и бизнеса, а и хората да се чувстват нали, по-освободени. И на последно място останаха още много неща, разбира се. Считам, че е абсолютно правилно синдикати и работодатели, не говоря само за подкрепа и Съюза стопанска инициатива, да обединят своите усилия и по всички възможни начини и форми да започнат борба за намаляне на лицензионните режими, които само усложняват, спъват икономическата активност. Такива са издадени от общините, в случая се доверявам изцяло на информацията на СЪСЕ, около 1000, при положение, че нямат право на нито един лицензионен режим. Държавата има право, ако не се лъжа, на 54, те са направили 53. Колкото повече правила, колкото повече регламенти, колкото повече сложноти в икономическия и стопанския живот, толкова повече проблеми и зацикляне. И разбира се, корупция, защото това значи права, които, за съжаление, на тази географска ширина се използват за изнудване и рекет на стопанските субекти. А когато стопанския субект е притиснат до стената и унищожен, по този начин се унищожават и работещите в стопанския обект. Ето защо аз поделям напълно така мнението, че основната група, която крепи заетостта, това е именно малкия и средния бизнес. Уверявам ви, това е носеща конструкция на заетостта навсякъде. Америка не е само General Motors и General Electric. Америка е преди всичко милионите ресторанти, магазини, фирми, фирмета и така нататък. Нали? А големите, прекрасно, има ги, те са познати по целия свят, но това, което крепи американската средна класа, са именно тези малки и средни предприятия. Тъй, че наистина трябва да се положат огромни усилия и ние сме силно заинтересовани в това, да може да оцелеят тези предприятия, защото те са гръбнака на заетостта в тази държава. Както знаете, последната година и половина, около 300 000, това е друга работодателска организация, го е заявила, Стопанската камара, 300 000 работни места са изчезнали. А това на подобен проблем ние не можем да гледаме спокойно. Наистина безработица не се е увеличила драматично, което поставя практически един феномен. Тези хора или не са се записали в бюрата,